С наближаването на последните училищни часове предстои и едно от най-трудните решения. Какво ще прави от тук насетне? Да получиш реална представа за различните професии в училище е почти невъзможно, затова специалисти от различни области се включиха във форума Ден на професиите. Инициативата има за цел да подпомогне професионалната ориентация на учениците от 8 до 12 клас. Често се случва така, че хората записват да учат дадено нещо и след първи-втори курс се оказва, че изобщо това не е тяхното призвание, ако мога така да се изкажа. Във форума се включиха изявени професионалисти от няколко различни сфери – право, медицина, образование и педагогика, маркетинг и информационни технологии. Ами аз от личния си опит с работа с ученици виждам, че учениците, било той 12-ти клас, са доста неориентирани и всъщност нямат реалистична представа какво стои за всяка една професия. Тъй, че реших, че това събитие е една прекрасна възможност, освен те да се запознаят какво стои за всяка една професия, също така да навлязат малко по-задълбочено в света на всеки един професионалист, който идва тук да се представи. Така че мисля, че ще е много полезно и още повече аз като ученичка, примерно, ми беше много трудно да се ориентирам самата, защото честно казано, само текстово е много трудно да си представиш, докато в ролеви модел е доста по-лесно. Ами, аз честно казано съм избрала не само да хваля и да рекламирам моята професия, да дам реална представа какво е да преминат през обучението, тъй като е доста трудно и дълго. Те ще преценят вече сами дали това е за тях и дали ще се ориентират към моята специалност, към нейната специалност или на другите лектори. Гимназистите имат възможност да задават и въпросите си към лекторите, така могат да научат всичко необходимо за дадената професия. Видях тази инициатива във Фейсбук и реших, че ще бъде интересно да видя всички специалности, представени от специалисти и от хора, които са вещи в сферата. Училището дава ли ви реална представа за това какво следва от тук насетне? Можете ли да се ориентирате? Трудно ли е? Да, трудно е и не дава. Пускат ни просто е така да се оправяме ние и заради това ние се възползваме от тези опции. Все още нямам никаква представа каква специалност да избера и се надявам това да ми помогне. Тоест е трудно на вашите години да се ориентирате в това, което искате да... Въобще нямам представа какво да правя след училище. И ми е притеснено все още и смятам, че нямам време, а това е една чудесна възможност. Събитието е част от националната кампания за професионално ориентиране на българските младежи, като подобни форуми ще се проведат и в други големи градове на страната. Участието в семинара е напълно безплатно.